Исторически парк направиха и правят всичко възможно да не гледате този филм. Първо получих нотариална покана с заплаха, че ще вляза в затвора от 1 до 6 години, ако продължа да публикувам каквито и да било неща, свързани с исторически парк. Ходих на разпит в икономическа полиция. Часове преди премиерата в НДК от исторически парк ми пращаха писма, че някакви хора не искали по никакъв начин да бъдат показвани, след като са дали съгласие и след като филмът е завършен. Някой правеше злонамерени опити да хакне сайтът, който продава билети. Икономическа полиция вика на разпит хора, които са си купили билети за прожекциите, които минаха. Мислех да пусна филма известно време само за мембарите, за да може евентуално да спечеля нещо от труда, който сме положили последните няколко месеца, но виждайки всевъзможните усилия на хората, свързани с исторически парк, този филм да не види бял свят, реших директно да го кача за всички. А ако ви